Днес искам да поздравя един мой колега, Алпер Чочев. Алпере, честит рожден ден, да си жив и здрав, все така обичащ и талантлив. Единственото, което ти пожелавам, плюс тези неща, е да продължаваш да ни радваш с твоите уникални клипове и подкасти, както го прави една твоя любима колежка и приятелка Евка Бебе. Честит рожден ден! Пожелавам ти да си жив и здрав. Очакваме още малко и очакваме подкаста с Евка Бебе в твоя канал. Обичам ви. Ако не знаете, Алпер е рожденник, така че Алпере, честит рожден ден!